kickboxa i potoczno styla oriental. Една гала вечер на професионалния кикбокс, наречена Кралекс Профи. Организатор на проявата, Варненския спортен клуб Кралекс, начало с Светослав Добриков. Нека да го аплодираме, това е добре. Господин Уалид Кафъс от Лива, забележете, вице-президент на Световната федерация по кикбокс World Profi Kick Association. Нека да го аплодираме и да го приветстваме с добре дошъл в България. Благодаря ви, господин Кафъс. Това е призът, който господин Кафъс връчва официално на Светло Добриков за организирането на тази прекрасна гала вечер на Ориентал. Честито на Светло! Чуваме с този мен на Мухамед Алмасри! Нека да го подиваме! Парижът е зло, ето Парижът е зло!